Привет, хора! Ще ви покажем какво взехме от GM. Първо нещо е този химикал, който е много яко. Мокри кърпички. Ето ги. Ели, те не са толкова интересни. Показвай другите неща. Маска за коса. С кокос. Много хубаво. Сега ще помиришим. Дай да помириш. И доста голяма. Много голяма. А само 10 лева. Отивайте бързо да се купувате. Ели си избра и ето тези гланцове. Juicy Bomb, хора, от тази колекция. Слушай ми, Ели, страшно много са вътре. тази Колко броя? шапчица. 5 броя, хора. 5 за само 14 лева. Вижте ги колко са яки. Отивате да се купувате. Има и такава Повече? шапчица. И може да се Примерно? го закачите. Ето така, много сладко, Да. нали? Готина. Чао! Дано да ми подариш едно. Може ли? Не.